17 март. Труд. БРИКС. Противникът, от който Западът се страхува. 5 юли. Критично БГ. Европа се провали на сцената на световния ред. БРИКС го реди. Скандална точка не 24 юни. Идва най-големият паричен шок от 52 години насам. БРИКС Плюс ще обявяват създаването на нова валута на годишната си конференция на върха на лидерите на 22-24 август. Просто светът е неподготвен за тази геополитическа ударна вълна. 10 юли. Съпротива точка EU. Путин на 5 август. БРИКС пуска своята валута. Това е края на САЩ и Запада. Поглед.инфо, 31 юли, плесницата, която удиви всички, БРИКС избива главното оръжие на САЩ. MoneyBG, 4 август, Кремъл призна провала на проекта за единна валута на БРИКС. И за какво беше сега този шум? Някой може да ми каже сега? Пак трябва да развенчавам митове, пак трябва да громя кремълски опорки, пак трябва да създавам кошмари на популисти, капитализиращи от народното незнание и фалшивите новини. Аман, брато! Аман! Няма как, разбира се, да не ви напомня да цъкнете един subscribe, да цъкнете една камбанка, за да може моите клипове да достигат първи до вас и въобще изобщо да ви излизат на YouTube фида. А и знаете, че така вие подкрепяте това, което създавам, и то може да достига до все повече хора, ако, разбира се, го намирате за смислено. Благодаря. Другарят Вова, след нахлуването в Украина, притопли тази стара манджа за обща валута между 5-те страни от БРИКС, не толкова, защото го е еня за цар долар, най-вероятно и неговите спестявания са в долар, а защото просто искаше да заобиколи някои западни санкции с алтернативни методи за разплащане. Докато твърди, че всъщност санкциите им хищно работят. Значи 1000 номера. Уви, никой не му се върза даже за честитка. Новата банка за развитие на БРИКС, оглавявана от Дилма Русев, за да му е за урок, реши да спре финансирането на проекти в Русия, с надежда поне за малко Путин да спре да дава тъпи идеи. Просто не се спря. Това напълно развенчава поредната пропагандистка неистина, че Русия е изобщо някакъв фактор в БРИКС. Имагинерната валута на БРИКС, дори да е подплатена с злато, да цели икономически суверенитет и така наречената дедоларизация, много русороби у нас направо хвърлиха топа от емоция, бе, направо евроатлантиците са в шок. Знаем, че всичко с Д е любимо на русоробите. Денацификация, дедоларизация, демилитаризация, дебилизация. По данни събрани чрез системата за медиен мониторинг Сенсика, за една година от 30 април 2022 до 30 април 2023 най-много публикации, цели 110 по темата за дедоларизацията, има в сайта Новини247. Казал съм го и друг път, Новини247 е само един от многото сайтове у нас, които са се специализирали в бълването на фалшиви новини и стремящи се към масови заблуди и подвеждания. Това беше и поводът да направя цяло видео за отношенията между Бразилия, Русия, Индия, Китай и ЮАР и да дам моята високо квалифицирана, блестяща геополитическа прогноза на неуспял актьор. Защо този съюз, независимо от големия си потенциал, до момента искаме или не искаме, просто не сработва. Ето малко факти, но преди това. През 2001 икономистът Джим О'Нил от инвестиционната банка Goldman Sachs прави прогноза за бързо растящите икономики, които ще доминират света през 2050 година. Тогава за първи път се споменава акронима БРИК. Може би тази така прогноза е била определяща за бъдещия съюз между тези страни. 2009 е първата среща на страните в Екатеринбург, когато и за първи път се споменава идеята за валута на БРИКС. 2010 се присъединява и Южна Африка в организацията, за да се оформи днешното наименование БРИКС, вместо предишното БРИК. Ако още 10 страни се присъединят, според мен абревиатурата ще стане мамата си джаса. Така тук ще им трябва, според мен, някакъв малко по-ловък ход в името. За свободи на гражданите и икономически прогрес не знам, но БРИКС имат един огромен капитал, който другите подобни съюзи нямат. Хората. 42% от популацията на Земята е на БРИКС. Само Китай и Индия са общо около 2 милиарда и 800 милиона. И това сравнено с смешните 450 милиона за Европейския съюз, определено е респектиращо. Да прибавим и това, че говорим за младо население, докато на стария континент отлично знаете какви са тенденциите по застаряване на населението. Пред БРИКС има интересни перспективи. Ако страните бяха малко по-близко и малко по-сходни като народи, допускам, че щяха да избият рибата. Все още обаче нещата са
са много далеч от равностойни, ако съпоставим този неформален съюз с Европейския съюз и с САЩ. По данни на Международния валутен фонд от края на 2022, 58% от държавните резерви по света са в долари. Единствено, китайската валута от петте страни е представена с смешните 2,7% държавни резерви по света в юани. Да сравняваш резервите на САЩ и резервите на БРИКС е като да гледаш матч между Реал Мадрид и Витоша Бистрица, и то ако последните играят препили и преяли. И това, че казвам истината, дали ще ме прави американофил или русофоб, съжалявам, че се доверявам на фактите, честно, чак ми е гузно вече в един момент, че стъпвам само на истината. И все пак Китай има право да говори за желание за юанизация, защото никой не може да отрече тяхното икономическо чудо. Не разбирам само къде се бута Русия. С Путин положението е барабар петко с мъжете. БВП-то на Русия е по-малко от цели три щата. По-отделно Калифорния, Нью-Йорк, Тексас. Чухте добре, Тексас произвежда повече от Русия. Смешно. Когато се снабдявам с информация, винаги първо гледам какво говорят московските мегафони у нас. И в 99% от случаите истината е диаметрално противоположна на техните твърдения. Видният стар десар господин Боян Чуков, по-познати като агент Галицин, който все пак трябва още някак да се разплаща за службата си към партията от едно време, гостува на една от качествените, независими и напредничави медии в България. Студио Справедлива България, брато! Оставям на страна факта, че логото очевидно го е правил някой дълтонист с Паркинсон и го е правил с затворени очи на Paint, и обръщам внимание на това, че дори в тяхно предаване за БРИКС няма как да не се повтори култовата кремълска опорка за християнската майка, традиционната Русия и сатанистката опадъчна Европа. Ако погледнем Русия, ако погледнем Китай, ако погледнем Индия, това са държави, които се придържат към своите традиционни вероисповедания. Те са по-скоро държави консервативно настроени, традиционалисти. Спазват това, което са им оставили прадеди. Да бе, ако искате господин Чуков да ходя да коля турци, защото нашите деди са въставали, а? Или да разстрелвам интелигенцията, защото след 9 септември моите прадеди това са ми оставили и аз така да го спазвам. Ще ви цитирам малко психология на тълпите от Густав Льобон, защото вие най-вероятно си лягате с стиховете на Лавров и не ви е останало време за такава пропаднала западна литература. Няма ли здрави традиции, няма цивилизация. Без постепенно отстраняване на тези традиции няма напредък. Трудността е в намирането на точното равновесие. Ако един народ остави традициите му да закостенеят в продължение на много поколения, той е неспособен на по-нататъчно развитие и усъвършенстване. Има страшно много мъдрост в тези думи и не бива да се страхуваме от псевдопатриотарите, които мислят, че да играем хоро и да варим ракия автоматично ще ни направи просперираща нация с висок жизнен стандарт. Толкова за примитивните фантасмагории на пропагандата, че в неотлъчното безропотно спазване на традиции се крие истинския прогрес. И разбира се, господин Боян Чуков продължава с познатата стара песен. Но знам, че от другата страна, по-точно имам пред колективния запад, там се изповядва идеологията на ултра... Англосаксите, извинявайте. Да. Англосаксите. Ултралиберализма, джендърската идеология, да, е нещо, което е, се счита едва ли не за основен хит за тези общества. Скъпи приятели, напомням, това не е друга гледна точка. Това е просто дезинформация. За някои неща няма друга гледна точка. Има истина и неистина. Не може за всяка нелепица и абсурд да казваме, то е гледна точка това. Ми те зоофилите и те имат гледна точка, нали знаете? Он е с 400-те порязвания и той момчето с гледна точка, нали знаете? Даже неговата басло вече е сходна с тази на господин Чуков относно геополитиката по света. Боян Чуков и други знайни и незнайни бивши десари стъпват на един от най-популярните страхове на човека. Отново, почти всеки човек се страхува от промяната и когато му внушиш, че всичко ново е лошо, а всичко традиционно е прекрасно, то ти манипулираш емоционалността му и му казваш, не дей да се развиваш. Стой на едно място, така е по-добре. За хора живяли в Народна република България, обаче няма как да очаквам други разсъждения. Да са живи и здрави, само по такива телевизии като Студио Справедлива България да гостуват и да си гледат после епизодите с родините, така и да си пляскат сами. А господин Чуков също по доста нелеп начин оправдава международната заповед за арест на Вова от Международния наказателен съд. Това е едно НПО, който се контролира преди всичко от англосаксонците. Точно. Той
издаде заповед за арестуването на Путин като военен престъпник. Тоест, тази заповед няма абсолютно никаква стойност юридическа, но... Ако нямаше никаква стойност, другарио, десар, що другарят Путин така напълни гащурата и миналия месец стана ясно, че хич няма да отиде до ЮАР за предстоящата среща на върха на БРИКС от 22 до 24 август. За последното той се оправда. А първо, почему вы не поехали в ЮАР? Да, ЮАР? Ну, послушайте, я в контакте со всеми коллегами. Вот. Ну, я не думаю, что там... что мое пребывание на саммите БРИКС важнее, чем мое пребывание здесь, в России сейчас. Вот и все. Леко се спекал, мой момче. Пусти три ракети такава в украинска детска градина да ти мине. Малко така да отпушиш. Ето ги и трите главни причини, защо каруцата на БРИКС, по-моему, не върви особено. Първа причина – прекалено разнородни интереси. Страните в БРИКС са като орел, рак и щука. Изповядват абсолютно различни религии, култури, ценности, географски отдалечени са, имат различни интереси и обединението им не е защото си приличат, както в случая с страните в Европейския съюз, а просто защото имат общ враг. И отново тук не искам да кажа нищо лошо, да иска да промени световния ред, би искала всяка по-развита страна какво остава за новата велика сила на света Китай. Допускам глобалната финансова система да не е толкова справедлива спрямо някои страни от изтока и логично големи и силни икономики, с изключение разбира се на кремълското икономическо джудже, да искат да се противопоставят на статуквото. Всеки е в пълното си право да търси нов световен ред, ама играеш ли в отбор с страна, която една кола не може да ти сглоби. Кнопка открит, нажмите, пожалуйста. Угу. И тормоз. Не-не-не, все на месте, Максим Ильич. Не заводится? Ну, это прототип, подождите. Что-то я никак не... Не знам дали си обречен на успех. Тук Русоробът отново ще препсува три пъти, че вади неща от контекста, ще си затвори американския браузър, ще се качи на немската си кола и ще отиде да пази паметника на съветската армия, да почувства поне малко значимост в този доминиран от запада прогнил свят. Може да сме 50 души тук, но зад нас са милиони българи, които няма да ви позволят да рушите и да се габрите с историята. Около много е мъч. Около... А вас мъчи ли ви? Мене? Да. Мене няма мъч. Втора причина – комунизмът пречи на предприемачеството. Истинското богатство на народите идва от предприемачеството, което се окуражава от капитализма и обезкуражава от комунизма. Ако някой обаче има някакви резерви по това съждение, моля го да сравни как изглеждат Южна и Северна Корея от космоса. Един и същи народ в две държави. Единият се едно постоянно е на дискотека, при другия я видиш някъде малко лампичка, я не. При едните властва капитализма, при другите комунизма. Едните правят Samsung, LG, Kia, Hyundai, другите правят ракети и имат режим на тока. Не се лъжете от това, че Китай е икономически булдозер с повече производство от всички страни в БРИКС взети заедно. Вижте какво прави тази суперсила с малко по-либерален комунизъм, смятайте какво би направило, ако изповядваха капитализма. Или си представете какво щяха да направят САЩ, ако не бяха 330 милиона, а 1 400 000 000, както Китай. Факти? Факт. Липсата на признаването на елементарни човешки права в Китай е пословична. Октомври миналата година бившият премиер Ху Цинтао беше разкаран като мръсно куче от китайския парламент, след което месеци наред нямаше публични изяви. Може просто партията любима да го е държала известно време в изправителен дом. Вие представите ли си така някой наш бивш премиер да го изведат под мишница от Народното събрание без да се даде обяснение на обществото? Твърдо заявявам, че човечеството е достатъчно еволюирало да иска свободна реч, свободен пазар и свободен дух, а не контролирано от държавата реч, контролирано от държавата пазар и контролирано от държавата
дух. По този повод цъкнете едно лайкче на клипа, за да може и аз така да се почувствам човек. Нали? Мерси. И трета причина, те просто не се траят. Над 40 страни искат присъединяване към БРИКС, между които Иран и Саудитска Арабия, които хиче мелят, Бангладеш също иска, но там пък отношенията с Индия куцат и затова настоящите членки не могат да намерят консенсус кой да влиза и кой да излиза. Китай е за разширяване с ясната идея да оспори лидерството на САЩ след време, а и знаете какво е казал Мечо Пух? Колкото повече, толкова повече. Индия не е, защото пък се страхува от ръководната роля на Китай, а и хич не иска да разглежда платформата като антиамериканска, те там си имат друга своя игра с Чичо Сам. Русия твърдо е за разширяване, Путин просто има нужда от приятели, момчето става все по-самотно. А Бразилия и тя е доста предпазлива по тази тема, за да не изгуби своя ексклузивитет за Южна Америка. Ето и малко скорошна хронология за немалките неразбирателства между страните в БРИКС. Любим мой случай е от преди година-две, когато на границата в Хималаите индийски и китайски специални отряди създават истинско клане. Поглеждайки към Европейския съюз, това, ама никак не можем да си го представим нито на границата на България с Румъния, камо ли на немско-френски граничен пункт. И още, юни тази година, Индия и Китай си гонят взаимно журналисти. 8 август, Индия забрани внос на компоненти за бойни дронове от Китай, опасява се за сигурността си. И още, на гласуването в ООН преди 5 месеца, Бразилия, Индия, Китай и ЮАР гласуваха въздържал се по въпроса дали Русия трябва да се оттегли от Украйна. Това в никакъв случай не е подкрепа за Русия, това е просто по-меко ко правиш, бе, каун, за да не се нарушават някакви търговски отношения в и без това лабавия БРИКС. Русия обаче все пак е подкрепена. Моля ви. От Северна Корея, Беларус, Еритрея, Никарагуа, Сирия и Мали. Само устойчиви демокрации и развити свободни пазари. Дори да приемем БРИКС за някаква реална конкуренция на 7-те най-силни страни в света от G7, нека не забравяме, че G7 с 10% от населението на Земята създава 43% от световното БВП, а БРИКС с 41% от населението на Земята създава 27% от световното БВП. Общо взето, приказките за БРИКС като новият хегемон в света стоят само още в устите на кремълските мегафони. У нас. Още по-безпочвени са твърденията, че евентуална валута на БРИКС може да измести цар долар, независимо, че валутата уж щяла да бъде подплатена с злато. От 71-а доларът няма така нареченият златен стандарт, благодарение на президента Никсън, направил шокът Никсън, което поставило началото на ерата на световните плаващи валути. И дори доларът по някакво стечение на обстоятелствата да закъса или да се разклати, САЩ винаги могат да върнат златния стандарт за допълнителна стабилност. А кой, ако не те? Към юни тази година САЩ е абсолютен лидер по златни резерви в света с 8200 тона. Китай, Индия и Русия имат 5300. Общо. Тоест, дори да има някакво сътресение, янките веднага ще могат да стабилизират валутата си, връщайки златния стандарт. Без да съм специалист с най-простички факти, за мен беше чест в поредно видео да разбия на пух и прах още една нелепа кремълска опорка да се готви следващата. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, бъдете будни, хаштаг смисъл има. За финал си припомнете, защо ако това съдържание ви харесва, никак няма да е лошо да ме подкрепите. Аз през това време отивам да пазя паметника на съветската армия, че просто не се издържа вече. Мерси. Известно, че аз пари нямам. Ясно, че тук спонсори трябва. Драги зрители, това, което правя, е работа на пълно работно време. Не снимам пранкове, предизвикателства или чаленджи, как ям само кафява храна 24 часа. Съдържанието ми не е политически коректно и няма как да се радва на изобилие от спонсори. Ако искаш да продължа да съществувам тук и посланията ми да достигат до все повече хора, стани абонат в Patreon. Така ще гледаш видеята ми преди качването им в YouTube, както и още специално съдържание само за теб. Дари еднократно в PayPal на chefromakleomba@gmail.com или директно в Revolut, като просто сканираш този QR код тук. Удари YouTube бутона Thanks за хубав ютубърски бакшиш.